И здравейте хора, това трябва да е третия епизод на Гарис Мод Педобър, но тъй като съм много зле, случи се един инцидент и втория епизод е изтрит за жалост. Може да видите епизода на канала на BG Виктор Гел, ще го сложа в описанието, той аз винаги го слагам. И точно с него днес ще играем отново Гарис Мод Педобър, защото в момента в сървъра, в новия сървър, който намерихме, има доста хора. Има 15 човека хора. 15 човека. Просто това е ненормално. IP-то ще го сложа в описанието на видеото и нека влизам. Даже 16 човека. 17-16. Добре, не на сървъра, добре. Как ти да е? Сървър е супер. Хора, това видео ще е легендарно. Буквално ще е, брат. 17 човека, това ще е инсейн. Да. Миналото видео, което аз снимах, което вие сега може да гледате. Ще сложа линк в описанието, нали, защото аз съм уж във видеото, ама моите POV го няма. Ще има втора педа. О май гад. О май гад, хора има. Дай почваме. Който ми прати да вика. Полиция. Кой ти има приятели да вика? Викнал съм тук, в момента снимаме с него, принципно. Да. Добре, ние нямаме джъмп постоянно, защото имаме тук, брат. Ясно. Ела на нашото място, дали ще ни хване? Чакай, че педото сега ще дойде. Педунчо. Ако нямам приятели. Ако нямам приятели, точно. Скивище. Скивище. Уфа. Ида на нашето място. Да, ела на нашото място. И аз да не си изпълня цялата става. Май всички са отгоре, брат. Май колко ще яко. Че е най-хубаво е хора да сте на third person тук, за може е така да го направите. Не некадърник като мене, защото... Некадърник. Да, съм некадърник. Това ли сте вие, колега? Не, това не сте вие. Това ли сте вие? Не, това не сте вие. Добре. Чакай. Бедо ногата на мен. И аз паднах. Не се притеснявай. Къде си, бе, брат? Качвам се, постави. Стой. Чакай ме. Остана. Могате. Мол. Да, мола е забавен, да. Не, какъв е то гейки ма, бе, брат? Стига, бе. Не, мога, защо? Могате. Гринс мола е як малко. Не, няма спечелиме. Какво е дизонанс? Че мой да го знам просто по име да не съм... Добре, аз ще сбълтна да ме готова, защото е видял. Върни се. То се е видяло. Инджус, че от моето видео са влезе толкова много хора, защото повечето хора влизат за някакви една минута. Поне така пише в статистиката. О, този мап! Брат, става. Това е един от сред Паралакс, това е едно... Асансьора! Не, асансьора го няма. Къде е асансьора? За мене не. Не го смениха. Легендарният асансьор го няма. OG-тата на които са гледали Monster решава, че ще знаят този асансьор. Тикмен! Място тук минавам. Не знам къде съм. Няма да играя. Ти бабаш ли се, бе? Имаше един асансьор, който тъмън да се качи на него и тръгна. Знам го тоя, да, аз съм си измъквал много пъти там, обаче много пъти не съм успявал. Мале, виж, оунъра на сървъра бил насред нас. Това е нереално. Ще пише в чата къде е асансьора. Да го изгубих къде е това асансьор. Ето го трябва да даде. Ти ли си? Не знам. В голямата стая. Добре, идем. Добре, в голямата стая съм. Яс. Не си ти. За тебе. Добре. Така как се изгърбили. Не падайте в дупката на розово зеленото, добре? Малко паркур, сървайвър свин. Какво? Остана? Педобелър умря. Педото умря. О, тази стая, да. Ма асансьора, брат, няма спра да го повтарям силно до края на видеото.
Мале, сега се набича при... Може и във видео, като едитвам видеото да сложа за какъв асансьор говоря. Кой си ти? Това съм аз? Не съм аз. Къде си? Голямата стая с... Голям... О, педото, чакай! Ела да... Мале! Я да видим на мястото на асансьора, какво има? Педо. А, това. Къде педото? Педо! Къде бе? Педото бе! Това рейджбет ли трябва да колега? Буквално в момента гледам педото. Окей. Не си не... Колега. Да, защото Беги Виктор Гео понякога ме рейджбейтва за нищо. Добре, брат, какво ми става? Не мога да скача. What? Ух! Бора. Мале... Не, педото! Помощ! Как да му би? Помощ. Actually помощ. Къде си? Аз съм тъп, агиос, брат. Не знам, що не мога да скачам. Ма гледаш тогава. 18! Окей. 18 човек. Този път трябва да се редим на този рунд. Чакай, аз ще ти пратя... Скача. Чакай, ще ти пратя в TikTok сервера. Защото тази сега гледах. Ти се шегуваш с мен. Пелото хора. Аз съм мъртв. А той се набичил. Моля те не бъде с мен. Не с мен, добре. Аз вярвам, че не работеше. О, боже мой, пелата работи. Айде бе! О, добре с have died. Защо? Откъде умирате? О, за педото. Окей, поменим си клавиша за спринтиране. Сега съм пълно. Който да Късмет? Чакай, има Дискорд? Не за това да обяснява какво ще прави. Опа, пел. Аз съм плюс. И сега виждаме колегата как умира. Аз съм мъртв. Ако от сега... Къде си? Някъде. Да, съм мъртъв. Този е твърде... О, боже мой! Какъв шоткът взе! Боже, изкара някаква. Окей, yes, О, да. Айде, сега се почва. Опа, са паралакс. Представи си сега... Yes. Аз съм педал. Отивам на бъдем. Защо умрях бе, брат? Аз умрях на горния джин. Умрял си? Остана бе, нещо не. Всички умряхме. Ушите ми, някой казва. Това не е паралакс. Това е фейк паралакс. Да, това е другия паралакс, ние така си го наричаме. Не, аз съм педал на грешния паралакс. Не знам защо паралакс не е бил. Май съм прекалявал много. Айде, почвам, аз съм педал. Опа. Аз съм пред тебе. Ела, колега. Елате да ви схускам. Уф! Не знам, какво да учим. Ти просто мъкни. Опасно, човек. Ма не са опасно. Не, аз съм слаб. Бля, успокойте се. Падам къде бъда. Тази стаечка има ли долу? А ти ли си? Не, това е... другия. Из мене. Няма стамина. Няма да псувам. Няма да псувам. Ето го. Двете ми резливи педалта. Другото ми резливо педал